процес са няколко неправителствени организации, една от които е Асоциация родители. И ако тези добри практики бъдат споделени, бъдат доразвити, бъдат пречупени и през гледната точка на Асоциация родители или подкрепени с тяхната методическа подкрепа, може и да измислим иновативен подход за работа с родителите. Една голяма част от очакванията са свързани с това да се получи информация за добри практики, ползотворни решения, конкретни подходи, да чуем мнения на повече родители и техни предложения. Всъщност днес ще си говорим за това как бихме могли да чуем мнението на повече родители. Със сигурност не можем да обсъдим всички проблеми, със сигурност не можем да намерим всички решения. Нашата идея е да стигнем до някои решения. Действително е добре да инвестираме време и усилия в това да се виждаме и с бащата, и с бащите в семейството, и да ги ангажираме в процеса. Ще ви кажа какво обикновено правим април и как можем да го съчетаем с дейностите по проекта. Великденски кулинарен базар. Прави се всяка година в училището, той е благотворителен. Нещата, които виждате на масата изложени, всъщност са приготвени от родителите и от деца, от самите деца. Средствата, които се събират всяка година, различна е каузата, за която са предназначени. Както виждате, децата се забавляват и възможността да направят нещо заедно с възрастните е много полезно за тях. Нашите дечица не са много получени, много трудно ги караме да учат, но са пък са сръчни, могат да танцуват, могат да пеят и да се забавляват. Ако ги оставим, само това ще правят. Ще с училище няма да се занимават, с това все пак с някаква терапия за тях. Ами, децата се веселят. Това е най-хубавото. Весело им е, щастливи са. И ние покрай тях всичко преживяваме с тях. В смисъл, много е хубаво, нали, като има такива неща, инициативи, спортен празник, ставащи ученик с тях, почващи отново в първи клас. Проблемът при ромското малцинство е доста голям и свързан с това, че те не познават истинската страна на собствените си деца. Това, че те ги виждат вкъщи едни, а не знаят и не се досещат, че те навън в училище могат да бъдат много различни. Родителите на нашите деца понякога са много откровени и разбират грешките си, но за да разберат грешките си, от наша страна това ни коства на нас много. Родителите да помогнат с, примерно, екипирането на съответните отбори, с фанелки, с спонсорирането на съответното състезание, както и участието на родителите. Ние често спортуваме заедно, но огромно удоволствието заедно с целия клас и с другите родители да се състезаваме в този хубав салон. И се надявам и не само веднъж годишно да е това състезание, няколко пъти. Цяла седмица пита кой ще дойде на състезанието и в крайна сметка мама трябваше да се включи. Инициативата е изключително хубава. Миналата година беше само за децата, тази година и с майките. Много ми хареса. А ако може да накараме и таткоците да дойдат, ще е още по-добре. Празника беше много хубав, дано всяка година продължи така. И колкото по-често се прави такива празници, толкова по-добре. С голямо удоволствие дойдохме, разбрахме преди една седмица, освободихме се от работа. Тук организацията беше на ниво. Всичко беше перфектно, награди, децата се радваха, ние се радвахме, емоцията беше много голяма.